Добър ден на всички! Казвам се Борислава Яйц и съм ментор по бизнес и личностно развитие. И защо работя по двете теми? Защото бизнесът е продължение на личността и оттам се създава и самия бизнес, чрез личността. Така че вие, ако нямате развитие на вашата личност, съответно и няма да може да развивате и вашия бизнес. И така, работиме с хората да премахнат всички страхове, тъй като толкова често срещано е един от 10 човека, с които аз разговарям, клиенти или просто хора, които аз разговарям, се притесняват да направят видео и да излезат на камера. Аз съм много добри специалисти в тяхната област и така се ограничават, тъй като нямат увереност. Завършват много курсове, завършват много обучения, взимат много дипломи и в крайна сметка не ги използват. И тук всъщност тук идва и този момент, как ние да учиме правилно, защото не е въпросът да се записваме на 1000 курса и после това да го забравяме, изобщо да ни послужи, изобщо да не го използваме. Въпросът е, като се запишеме на някакъв курс, да има някаква цел. Защо се записваме на този курс? Това всъщност възли за всички дейности в живота. Защо това го правиме? Винаги се запитвайте защо нещо го правя. И каква е целта, каква е крайната цел, която искам да постигна. Сега, например, ако се разхождате с кучето, дори това има крайна цел, може да за удоволствие, за тонус, за разходка, за да разнообразите ежедневието, да развижите тялото, но пак има някаква цел. Всичко е осъзнато, не го правиме така автоматично, въпреки че много хора живеят на автопилот. Така че първо при обученията, записвате се на обучение. Защо ви е това обучение, какво ще научите? Когато учите, спирате на всеки 20 минути, за да може да кажете кое е най-важното, да може да обобщите. Ако вие не можете да обобщите след 20 минути слушане на видео или четене на книга, кое е най-важното, няма мозъка ви да интегрира тази информация, няма да я запомни. Така че обобщавате есенцията на това, което сте научили до сега. Всеки 20 минути спирате или 15 на минути да обобщите и много е важно да го запишеме, да го изговориме, така че може да го споделиме с някой друг и да го запишеме, задължително да мине през ръката, да го самаризираме, есенцията му, кое е най-важното и може да го споделиме с друг човек, така че това е аудио канала и в крайна сметка да го превърнем в действие, защото няма ли вече тази стъпка действие, информацията не се интегрира в нас и ние няма да запомниме съответно, само 10% помниме това, което на нас ни е харесало и това е. После след известно време няма никой. Просто какво си учил в курса не се знае. А така запомняме. И след това споделяме с някой и след това действаме по въпроса, защото ако не го приложим на действие, значи ние не го знаеме. Може да си мислиме, че нещо го знаеме, но когато не го правиме, просто значи не го знаеме. Единствено го знаеме, когато го правиме на практика. И го прилагаме. Така че тази стъпка е много важна. И така, през май ми предстоят 50% намаление на моите квантови сесии. И какво означава това? Това не са някакви измислици, някакви глупости, тъй като аз непрекъснато се обучавам в курсове. Много хора не го разбират какво означава квантови практики, например, или какво е квантова психология. Но там си има закони, всичко е, който е учил, който го разбира, всичко е свързано, няма нищо абсолютно магическо, няма нищо странно. Това си е част от квантовата психология. Това са си закони, които си действат в живота, независимо вие дали ги знаете или да не ги знаете, или дали ги прилагате или не. Моята квантова сесия, която предлагам в момента,
е комбинация между законите на квантовата психология с NLP методи, коучинг, консултиране и абсолютно всички неща, които аз до сега съм научила в многобройните курсове, които съм преминала. Използвам абсолютно всички методи за решаване на даден казус. И защо не ги използвам, като знам, че помагат и като са много ефективни и като аз лично ги прилагам ежедневно. Така че мога да ви ги предложа по най-добрия начин. Но ако ви интересува още повече информация, може да коментирате или да се свържете чрез моите канали. Имам безплатен маратон в Telegram групата. Ще споделя линк. Имам нов предстоящ маратон в Viber. И вече проведох първия си онлайн маратон, който много успешно, много добри отзиви имам от него, много успешно премина. Също, който иска да се включи на цена 33 лева и там може да ви дам линк. Така че всичко е тук, стига да имате желание да работите върху себе си и върху вашите цели и проекти. Успех на всички и действайте!